I am strong. Аз съм силен. But I am stronger. Но аз съм по-силен. Impossible. I am the strongest. Невъзможно. Аз съм най-силният. Boys, can you be quieter? I'm trying to sleep. Момчета, можете ли да бъдете по-тихи? Опитвам се да спя. Рози, who is stronger? Билли or I? Рози, кой е по-силен? Били или аз? This is not important. Do you know what is more important? Това не е важно. Знаете ли какво е по-важно? What? Какво? Да обясним на нашите зрители какво е сравнителна и превъзходна степен в английски език. Следващият урок ще бъде посветен изцяло на тази тема. Не го пропускайте! До следващия път! Чао!